Здравейте, аз съм Марина Камбурова, а вие сте с предаването VIP Хапка. Днес ще направим салата Александра. Защо избрах салата Александра ли? Защото това е салата от един много скъп за мен спомен. Когато бях в Натвис, прекарах едни дълги 4 години там. Всяка вечер, след като имахме задания, с моите приятели ходихме в едно заведение и там си поръчвах една единствена салата. И до ден днешен тези хора знаят аз какво обичам в този ресторант и винаги като отида, това ли ще ядеш, това ще ям. Това е нещо много специално за мен и винаги си я правя вкъщи и се надявам да ви хареса и с много любов да ядете и вие. За да направим Александра по перфектния начин, съм ви приготвила тук някои неща, като започнем първо с коза сиренето, което ще нарежем на 4 купчета, ще сложим във фолио за 10 минути в фризера. По този начин, така няма да се разтече пълнежа и след това ще го запечем до златиста коричка в тиган. След това слагаме в една купичка лимонов сок по ваш избор или винегрет, зехтин и сол и ги оставяме настрани. След това взимаме айсберга и го нарязваме на тънки лентички, добавяме в една купа заедно с рукулата, червения лук, задължително, слагаме печени орехи, по-добре, отколкото сурови, също сушени домати и авокадо. В една купа, след това изкарваме сиренето, запичаме го в тигана, добавяме го към салатата и накрая вкусяваме. Така че да се залаваме за работа. Ето салата Александра вече е готова, сервирана и чака да бъде изядена. Подходяща е за сезона, както виждате, супер бързо се прави и може да ядете с когото искате, с приятели, семейство, по всякакъв повод. Абонирайте се за VIP Хапка, следете ни, коментирайте, споделяйте. Това беше всичко от мен. Чао!